YouTube, това ще е нашият нов канал. Аз се казвам Станислав. Той гей-педера се казва Георги, а Васко Динев се казва Васко Динев. И тримата сме от София, аз съм на 12 почти, те двамата са на 13 почти. В канала ни тримата глупаци, както може би сте видяли, ще качваме основно на Майнкрафт и тук на мен на Saints Row, ако ни се... Защото на Тънгъл бетата там, това за мултиплеер, им се е развалило нещо днес. И пробвах с 3 имейла да се регна, не стана. Пише ми, че се използва, но се тая. Така че очаквайте Майнкрафт най-често, тук там е някоя друга игра, нали? Нещо да добавите вие? Ние снимаме на Skyblock, може би. На Сампа може да снимаме. На Сампа трябва да си правя на своите. Ще си го правиш. Очаквайте много простоти, много глупости, нали? Не глупости, ама простоти. Ако сте под 10, не ги гледате по-добре. Василе, аз си кажи лица за гаджето. Да. Гаджето ми е като 30 февруари, не съществува. Или това беше от нас. Чакай. Стаси. Да. Майка ти теба. Духай. Добре, и това е. Очаквайте следващия клип съвсем скоро. Чао. Ай, кажете чао, бе! Чао.